уважаеми съграждани на община Ивайловград, последователна в работата си като кмет на тази община и вярна на максимата, че трябва да влезем подготвени на 100% в новия програмен период, с усещането и за дълновидност, и за прозорливост в решенията на общината, днес мога да кажа на всички жители. Община Ивайловград е изцяло готова за влизането в новия програмен период. Два от трите стратегически документа, плана за развитие на община Ивайловград и интегрирания план за градско възстановяване и развитие, без които няма как да се кандидатства в новия програмен период, вече са факт. Вчера, на проведената последна сесия на Общинския съвет в Ивайловград, тези два стратегически документа бяха одобрени. Така, рамо до рамо, успяхме да изградим основните документи, по които ще градим визията за развитие на община Ивайловград. Няма как да не съм щастлива, защото тогава, когато другите общини в България търсят собствени средства и заделят собствен финансов ресурс, за да могат, лишавайки се от дейности местни, да финансират изработването на тези стратегически документи, ние в община Ивайловград успяхме не само да кандидатстваме и да спечелим добри проекти, но и да изработим своите основни нормативни документи. За това нещо други общини могат само да мечтаят. За сравнение бих искала да кажа, че тези основни стратегически два документа плюс другия, общия устройствен план, който само преди няколко дни получихме като одобрение, струват за изработването повече от 470 хиляди лева. На фона на тази сума, за сравнение ще посоча, че бюджета на община Ивайловград в капиталовия списък със собствени средства, заделен от общината, се равнява на стойност 407 хиляди лева. Ето това е успех, който трябва да бъде осъзнат и осмислен. С парите на ивайловградските данъкоплатци ние успяхме да реализираме и успяваме да реализираме строителната си програма, без от тези средства да заделяме за нужните стратегически документи. Ще кажем какво представлява интегрирания план за градско възстановяване и развитие, плана за развитие на община Ивайловград. По първия, общината е в една от челните позиции на общините от 4-то ниво, които са включени в Националната концепция за пространствено развитие 2015-2025 година. Какъв е смисъл на тези общини от 4-то ниво, в което Ивайловград се нарежда редом до областния град Хасково и до град Елхово. Това са центрове, около които в следващия програмен период ще се стимулира чрез националната политика развитието им, за да могат те да станат двигателите на останалите градове в Хасковска област. Ивайловград в момента се нарежда на челните позиции сред другите общини в България, като единствената община на 100% готова с всички необходими документи. Разбира се, това нещо не се случва така без труд. Напротив, изключително много усилия и много труд костваше на всички ни. И тук няма как да не изкажа своята благодарност към хората от общинска администрация, които внесаха изключително мотивирани, добре разработени, изписани проектни предложения, така че да получим финансиране. Няма как да не благодаря на общинските съветници, които подкрепиха идеята за разработването и ми се довериха. Няма как да не подкрепя всички вас, жителите на тази община, които активно участваха в целия процес по изработването на интегрирания план и на плана за развитие на община Ивайловград. На всички хора от селата, които също направиха своите предложения. Няма как да не бъде щастлива. Факт е, община Ивайловград е много напред в челните позиции. Споменавайки изминалия период, когато започвайки работа в общината като кмет, сварих общината с 0 спечелени средства по оперативни програми и европейски проекти, сварвайки общината без нито един подписан договор, днес ние можем да се похвалим с сумата от 14 милиона, които сме успели да финансираме през последните 2 години. Това е изключително сериозно постижение, ако трябва да го сравнявам с бюджета на общината. В рамките на една календарна година бюджета на общината е около 5 милиона и 330 хиляди лева. Ивайловград, разбира се, има своето бъдеще и то може да се случва само ако си подадем всичките заедно ръка. И няма как да се случва, ако пред себе си няма хора, които могат да работят, знаят как да работят и, разбира се, имат ясно поставена цел. А ние доказахме, че можем да работим, защото през изминалите години нямаме нито един проект, който да не е приключен успешно. Нямаме проект, който не е верифициран.
т.е. за който да не са върнати разходите. Тогава, когато други общини получават финансови санкции, финансови корекции, община Ивайловград няма такива. И това е поредният успех на Ивайловград. Нека с този интегриран план, нека с приетия план за развитие на общината изградим едно по-добро бъдеще за децата ни.